подкрепата на най-големият сайт за хранителни добавки и фитнес аксесуари в България. silabg.com. Герма. 100% натурален яйчен белтък. 100% протеин. Отборът на Марина. Карина Иванова. Йоана Каменова. Димитрина Ганчева. Отборът на Румен. Александър Першенлиев. Георги Новаков. Петър Петров. Отборът на Кирил. Александър Филипов. Ева Георгиева. Стоян Стоянов. Вие трябва да изберете, всеки един от вас, тази част от тялото или онази мускулна група, която смята, че е най-добре развита към сегашния момент. Ще имате на разположение специфични бои, да се подготвите в рамките на 10 минути, след което да излезете пред нас и да демонстрирате в стил, подходящ за позиране, вашите най-добри качества с тази мускулна група. Аз от моя отбор избирам Йоана. От моя отбор Жоро Новаков. От моя отбор аз избирам Ева. Си? Здравейте, атлети. Добра работа сте свършили всички. Аз ще избера Йоана. Добре дошли в първото фитнес реалити в България. Супер промяна 2. Тази седмица треньорите решиха да променят част от режимите на някои участници. Вижте кои бяха избраните и как реагираха те. Саша, остават 7 седмици до състезанието. До тук много добре вървим с плана. От следващата седмица започваш всяка мускулна група два пъти в седмицата. И друго, което ще внесем като ново, ще почваш ксеноандрогени. Тренировката свърши, сега е време за ядене, след тренировъчно. Имам месо, ориз и грах. Преди това взимам една таблетка ксеноандроген. Настъпва сериозната част в предаването – номинациите. Вижте кои бяха избраните от Марина, Кирил и Румен в следващите минути. Момичета, дойде един от най-неприятните моменти в нашето предаване, но е неизбежно. Първо искам да ви кажа, че една подготовка започва, не е най-важно изчистването. Изчистването е лесната част. Една подготовка започва много преди изчистването, заради това по време на изчистването да се види отдолу каква е мускулатурата. И не ще номинирам Карина, именно защото сега виждам, че след изчистването тя не показва добра мускулатура за състезание. Кари, това е което мога да ти кажа като забележка. Ние сме коментирали, че нужна е още мускулатура, за да може да се види това хубаво на състезанието и да го видят съдиите. Кари, защо беше номинирана днес? Бях номинирана, защото нямам също мускулатура в сравнение с другите участници и не съм до това състезание.
А съгласна ли си с това твърдение на Марина? Да, съгласна съм. Напълно съм наясно, че ми е липса мускулатура. Добре, смяташ ли за напред да качваш мускулна маса? Разбира се, смятам все пак да стигна на състезателния подиум. По никакъв начин не се чувствам разочарована, напротив, доста съм мотивирана да продължавам напред и да се доказвам, че мога и повече, и по-добре, и по-добре. Момичета, както виждате, е много силна конкуренцията, така че очаквам от вас наистина да сте най-добрите и да покажете максимума от себе си. Здравейте, отбор! Отново се събираме и трябва да се номинираме. И тримата се справят много добре, и тримата имате добър прогрес. Нямам забележки към подготовката към никой от вас, но е момента, в който все пак някой от вас трябва да номинирам. Аз съм възприел една стратегия всеки път да номинирам различен човек, като всеки един от вас да премине през сетката, през ситото, да види какво е да се застанеш срещу съдиите, да ги убедиш, че си по-добър от хората, срещу които заставаш, тъй като това е и част от вашата работа от тук нататък да победите хората, срещу които ще заставате на състезанието. Така че този път номинирам Стоян. Той ще трябва да се изправи срещу другите двама участници от другите отбори, да покаже, че е по-добър, че заслужава място в отбора и да се присъедини обратно към нас. Аз смятам, че той има много-много качества и съдиите ще го върнат обратно в нашия отбор. Очакваш ли днес точно ти да бъдеш номиниран? Допусках тази вероятност, защото, както и Киро каза, всяка седмица номинира различен състезател от своя отбор, така че рано или късно ще даде един мой ред, така че допусках го, да. Остават малко-малко от 2 месеца до състезанието. Моята цел тази година е, да не кажа, висока, може би най-високата. Се стремя към първото място, така че продължавам при всички положения, каквото и да се случи, и да остана, и да се тръгна, аз продължавам и на републиканското се надявам да бъда на най-високо. Ева, Алекс, вие оставате, нашата работа продължава по план. Няма да ви казвам да бъдете по-усърдни, тъй като вие давате всичко от себе си и двамата, така че ще се видим на следващите номинации. Преди малко на номинациите, ти каза, че имаш стратегия и тя е да номинираш всеки път различен участник, за да видиш как се справят те сред своите опоненти. Това означава ли обаче, че следващия път знаем кой ще бъде номиниран? Ева. Играта напредва и в един момент може да сменя стратегията, но по принцип предпочитам всеки един от тях да излезе срещу съдиите, да ги убеди, че е по-добър, че заслужава да е в отбора, заслужава да продължи напред. Момчета, дойде време и за новите номинации, които изключително ме затрудняват. Но като всяко състезание, победителя ще бъде само един и затова днес аз трябва да направя своя избор. Днес моята номинация е за Алекс. Това по никакъв начин не трябва да те обезкуражава. Това, което представя, е нещо наистина много добро. Като тяло, като присъствие на сцената. Конкуренцията в твоята категория е убийствена. Задачата, която е пред тебе, изключително трудна, но ти имаш шанс и имаш и способности за да се справиш. Аз съм винаги на среща с каквото мога да помогна за твоето развитие по-нататък. Айде, въртленце, успех! Успех, Жорка! Успех и от мене! Очакваш ли днес да бъдеш номиниран? Честно ли? Честно. Да. Защо? По лични причини. Няма да спомена какви. Кажи да. Не, няма. Ще си ги запазя за мен. Как се почувства от това, че Румен те номинира точно теб? По никакъв начин не съм се почувствал зле, защото аз си карах доста дълго време тук. Моята цел е да ида в топ форма на държавното. Сега може и да остана в предаване, според мен. Има някакъв шанс, надявам се. Ще се преборя за него, ако има такъв. Момчета, виждате, че всеки път става все по-трудно и критериите за номиниране се повишават. Вие се справяте, казах, прекрасно до тука, но влагайте още повече усилия и старание в тренировките и в диетите. Тренирайте здраво, глада със сигурност ще бъде голям
изпитанието още повече. Знаете, в финалните седмици двамата сте се явявали на състезание. Финалните седмици са изключително трудни. Стискайте зъби и продължаваме напред. Уважаемо жури, нося ви плика с тримата номинирани днес. Благодаря. Номинираните са Александър Першинлиев, Стоян Стоянов и Карин. Честно да си призная, съм доста изненадан, че Стоян е на елиминация днес. Александър, според мен, е един от най-добре изглеждащите в... Явно вече на треньорите им става малко по-трудничко да преценят кой да номинират. А за Карина? Според вас тя готова ли е да стъпи на сцената, имайки предвид формата и към момента? Аз смятам, че тя има слаба предварителна подготовка. Тя даже е по-малко месо и по-малко мускул, отколкото и трябва. Ми нека участниците да влязат. Да влязат. Журито ви очаква. Желая ви успех. Здравейте. За съжаление, вие сте номинирите днес. Стояне, заповядай на крачка пред другите. Искам да ми отговориш, какво за теб е супер промяна? Супер промяна е... един проект, в който ще се забавлявам, ще се запознавам с нови хора. От към подготовка, така или иначе, аз се подготвям за състезание. Дали ще остана в предаването като цяло или няма да съм, както споменах и по-рано. Да, бих желал да остана, но като цяло за мен света няма да свърши. Също ще продължава да си гоня моята цел, която съм се поставила. Тя е този път вече след две състезания да бъда на най-високия върх на републиканството. Стояне, ти като че малко неглижираш участието си тук. Така звучиш. Вярно ли е това? Не, напротив, смисъл, мотивиран съм. Както казах, радвам се, че участвам в проекта. Бих желал да продължа напред. Да разбирам, че имаш хъса и амбицията да спечелиш предаване. Имам го, разбира се. Карина, сповядай, Корич, излеса на крачка. Аз мисля, че формата ти не отговаря за този етап от подготовката. Ти как оценяваш своята подготовка? Доволна ли си от себе си? Доволна съм за времето, което е минало, за резултата, които съм постигнал. Знам, че не съм готова за състезание, но полагам нужните усилия, за да влезна в тази форма, която е състезателната. А какво всъщност те накара да влезеш в залата? Защо? Какво се случва? Преди бях много дебела и отслабнах. Колко килограма, извинявай, колко килограма? Бях 75 и достигнах до 54 и изобщо не се харесва как изглеждах. Имах още много излишно и исках да променя това как изглеждам визуално. И влезнах в залата преди 3 години и половина и от тогава доста визуално се промених. Т.е. ти търсеше промяна на визията си. Да. Не непременно спортна подготовка, ти искаше да изглеждаш по-добре. Да. И с течение на времето исках вече и да се пробвам и по-напред да стигна към състезателната форма, но до сега не съм имала тази възможност и не съм се стремяла към нея. Трудно ми е трупането на мускулна маса. Това виждаме. Много си чаровна и аз много те харесвам. Благодаря. Но си малко свитичка. Може би това също е част от чарата, но на тук, на улицата, в клуба, примерно, в ежедневието. На сцената трябва да си отворена. Ще можеш ли да флиртуваш с публиката? Ще имаш ли достатъчно самочувствие да флиртуваш с публиката, когато ти поискаш? И ще се постарая. Александър. Привет. Очакваш ли да се номинирам? До известна степен очаквах, да. Защо? Първо, предния път Петю беше номиниран, нашия отбор, и допуснах, че няма да бъде номиниран втори път. Другото, което
защото си мисля, че най-вероятно няма да номинира Джоро. Това е защото Жоро е културист, много добре оформен, страхотно обработен и може би до някаква степен си помислих, че може да има лични взаимоотношения. Между Жоро и Румен. Аха, ти си мислиш, че между тях може да има Шурубаджанашко. Да, така. Първо само да кажа нещо. Такова нещо няма в предаването. Който се познава от преди това, тук не важи. Мисля такъв, никой не е застрахован по никакъв начин. Дали ще се познава, дали няма се познава, дали е бил, дали не е бил културист, дали е излизал, дали не е излизал, абсолютно никакво значение няма, повярвам. Как намираш формата си на сегашния етап? За сегашния етап аз смятам, че съм в отлична форма. А за мен един двоен бицепс можеш да направиш? Мога, да. И отпреди, фронтално и отзад? Разбира се. Дръпни малко тениската, имаш скъсване там, просто искам да видя как стои, има ли дисбаланс. Тя даже ти е по-хубава тая ръка. Скъсваната, да. По-отсечена си ви. Благодаря ти, благодаря. Ще ни трябва още малко време, за вземем нашето финално решение. За сега сте свободни. Промени себе си. Здравословно, бързо, ефективно. Гарантирано. С най-добрите фитнес треньори в България. Боди конструктор. Изгради мечтаното тяло. Каква е цялата врътка? Е имало снимка на Румбата и на Жоро Новаков. Сега видяна от другите и те предполагат, че има нещо там. Че той има някакво предимство пред тях. Да. Но никой от тях не е привилегирован по никакъв начин. Не, това е безспорно, въобще няма какво да се коментира. Абсурдно. Става все по-трудно и на треньорите да номинират някого, става по-трудно и на нас. Е трудно, значи няма как да работи с един човек и да си вложил усилия, желание да направиш нещо, да виждаш, че реципрочно и той отдава същото и да си безпристрастен на 100%. Затова сме и тук в крайна сметка. Какво мислите за другите участници? А и за самия Александър, в крайна сметка. Има си потенциал. Аз така ме притесняваш действително десния му бицепс, но той е само в релаксовата поза. Да, много добре. Да, ще даже много ефективно. Отсечен си ти, да. Направо е направо като... Да. Застоян също. Също. Аз, според мен, просто не можа да се аргументира правилно да се изкаже. Аз, ако трябва да съм честен, малко изловира май тук в отговора. Няма как да не му е приоритет и предаване. Това пак е състезание. Това пак е състезание. И то ново състезание, което малко малци не има шанса да участват в него. И може и да не се е замислил, но тук публиката е много по-широка. Честно да ви кажа, аз съм на кантар. Ами, за него, за Карина, какво бяха отговорите му малко, но аз мисля, че ще се върне. А, е силен. Силен играч. Гледаме реално на нещата, Карина е далече от... Карина, не и тази още, година. Все още е далече. А може би, въобще емоционално, тя все още е в това, че е постигнала много добра визия. Тя е много добър пример за много хора. Много добър пример. Трансформацията в мисленето е добър пример, защото едното го е свършило. Свършила е тази работа да свали излишните килограми. И е решила, че може и да се състезава. Нали също, че предвид... не е мисъл за състезание на 80 кг. Самочувствие на 75 кг момиче, издържащо нали, пълно. И самочувствието на момента, както е, на тая визия, е коренно различно. Докато приключиш на едното, на другото... Нали... Супер промяна. Взехме ли окончателно решение? Все още избора за момента е лесен. Журито ви очаква, за да обяви своето решение. Заповядайте. Здравейте отново. Тримата бяхте номинирани днес. Един или двама от вас, за съжаление, ще си тръгнат от супер промяна днес. Александър, заповядай. Вървиш добре. Вървиш добре, имаш супер потенциал. Всичко си зависи само единствено от теб. От това, как го правиш, така че дързай, продължавай и не си отвличай вниманието с такива неща, защото това малко или много натоварва и те разколебава. Ти оставаш. Ох, продължаваш. Но оставам. Свободен си, може да отидеш по тренера си. Виждам, че си с голяма усмивка щастлив, означава, че оставаш. Да, много се радвам. Какво стана? Ами, казаха ми, че имам по...
потенциал и да продължавам с добрата работа. Притесник съм. Крайна сметка, твоята теория на конспирацията се казва, че не е толкова вярна. Да. Карина, аз мисля, че ти липсва самочувствието на състезател, но пък би трябвало да имаш огромно самочувствие на човек, който е направил драстична промяна във визията си, което е много ценно, много полезно за теб и много ценно и полезно за много хора, защото ти си добър пример. Но самочувствието ти на състезател ще играе пагубна роля в подготовката ти за състезание. Все още. Трябва да се научиш да мислиш за себе си като за състезател. Това е супер промяната. Промяната в мисленето ти. Самочувство на състезател още не съм го придобила, тъй като за мен е нещо ново. Търси го, хвани го и го дръж. Благодаря. Това е нещо обаче, което е абсолютно задължително. Както съм споменал неведнъж, самочувствието на сцената е нещо, което е ключово за представянето на всяка една жена. Ти трябва да си толкова уверен, че дори с цената на това да не бъдеш себе си, ти трябва да го направиш. Стояне, една крачка напред. Честно ти кажа, не ми хареса това, че поне с такова впечатление останах. Първоначално, че не приемаш на сериозно шоуто Супер промяна. Или поне не е толкова сериозно, колкото ми се иска на мен. Шоуто и състезанието са едно цяло нещо. Тук и в момента това е едно цяло. Ти трябва да го приемеш като път до там и като още една възможност. Тук ще идат много повече хора и ти трябва да си модел за тия хора. Съгласен съм. Не само модел в физическо отношение, но и в персонален план. А пък и друго са две титли. И на предаването, и на републиканско. Така е, така е. Днес още един от вас ще си тръгне. Участникът, който напуска Супер промяна, се казва Карина, това си ти. Ти наистина можеш да бъдеш пример за много жени. Много жени, които си мечтаят за такава промяна, но никога не дръзват. Никога не се осмеляват да тръгнат по този път, защото е трудно, защото е мъчително, защото трябва да правят редица жертви. Ти си направила много голяма крачка. За съжаление обаче не си готова на този етап да стъпиш на сцената, според мен. Но определено си победител. Благодаря. Определено. Карина, какво стана? Аз си тръгвам. Така ли? Да. Защо? Защото не съм още задъчно готова за състезание. Какво за теб беше Супер промяна? Беше едно предизвикателство и моята Супер промяна продължава все още. Така ли, че ще се боря да се кача на сцената. Ако не за това състезание, със сигурност за следващото ще съм на сцената. Стояне, как се чувстваш днес, след като оцеля елиминациите? Ами щастлив съм. Ще става все по-трудно. Мисля, че така по-слабите участници от преданието отпаднаха, останаха силните. Доколкото имаше слаби. Доколкото имаше слаби, да. По-неподготвените в случая. Наистина са равностойни вече. И на треньорите, определено, ще им бъде много. Имам предвид, че времето и личните отношения, малко или много, са фактори. Точно говорим като треньор състезател, а не нещо друго. Аз в такъв случай смятам, че от следващия път трябва да вземем нещата в своя ръце. Каква идея имаш? Идеята ми е да започнем да провеждаме изцяло елиминациите и преди това номинациите. Ние тримата. Треньорите бяха до тук със своите решения. Тоест да поемаме ние тази тъй. Ами ние нямаме поне толкова близък контакт с тях постоянно. На нас ще ни е по-лесно, те ще го приемат по-лесно. Има логика. Кога ще им го съобщим? Ами преди следващия път, преди следващата номинация. Да, нека да ги изненадаме. Супер промяна сезон 2 се излъчва с подкрепата на Body Constructor. Онлайн платформа за фитнес треньори. Body Constructor. Партньор на Супер промяна. Спасените Алекс и Стоян се срещнаха със своите треньори. Вижте откровеният разговор на Румен и Кирил и техните участници. Някакви забележки, коментари? Пламен е отчел лек спад в самочувствието ми.
Не знам откъде се появи това. Мисля, че не съм дал такъв признак, но може би факта, че съм си помислил, че ще бъда номиниран. Ти що си помислил, че... Еми, помислих си, ще кажа що. Казвай. Защото предния път беше Пешо номиниран и аз имах някакви съмнения, че понеже вие с Жоро сте много близки, няма да номинираш него и ще остана аз. Чакай се, какво означава сме много близки? Има снимки, има сравнение, има задачи, печелене на задачи. Ето, 12 човека, 10 човека, колкото явявате се, на състезанието също. Който е по-добър, той печели. Така че това още да ти си го изби от главата и мачкаме. Супер. Как мина присъдиите? Имаше леко напрежение. Като цяло към физиката ми нямаха забележки. Основният мотив към мене като запитване беше от колко е важно за мен да бъда в предаването. И казах, че наистина, смисъл, опитвам се да съчетавам нещата, наистина. Сама подготовката с участието в предаването вървят ръка за ръка. Да, всъщност много малко хора могат да си дадат сметка какво е да работиш на пълен работен ден, да тренираш два пъти дневно, да пътуваш постоянно за снимки. Изобщо напрежението е голямо, особено когато вече се явява на някакво състезание, когато търсиш не просто участие, не просто медал, когато искаш да бъдеш първи и най-добрия. Хубавото е, че си справил, хубавото е, че си ги убедил, че трябва да си тука. Така че ще натиснем още малко, още 7 седмици и да вземем. И медал е предаването. Разбира се. Така завършва и поредния епизод от незабравимото приключение Супер промяна 2. Ще се видим и следващата седмица с нови задачи и предизвикателства за участниците. Чао от мен, Владимир Банчев.